Аз съм Сами да Про. Както може би знаете, колко заблуждавам, нищо не знаете за мен, нали? Първото нещо, което искам да изясним е, че аз ще правя клипове. И може да ми ги гледате, когато си поискате. Ще снимам често, бързо, с невероятна скорост и номер едно качество. Добре, това за качеството не е много вярно. Така, днеска мисля да говорим за... Ами не се сещам. За какво да се говорим? Да. Това ще е първият клип и ще правя Майнкрафт клипове, Hexit, Techit и Survival, Normal, Classic. И така, и ще правя влогове. Ура! Да, сериозно, край. И до скоро!